Добро утро! Денят започва с температури между 4 и 9 градуса. В София в този час е около 4 градуса. По-късно ни очаква предимно слънчево и топло време. Максималните стойности ще бъдат между 20 и 25 градуса. В София след обед около 22. Вятъра днес ще бъде слаб до умерен от запад-северозапад. Слънчево време и в планините са слаб до умерен вятър от север-северозапад. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 18 градуса, на 2000 метра около 10 градуса. Утре ще бъде все още сравнително топло, но около и след обяд от запад облачността ще се увеличава. В сряда по-често облачно време в страната, на места са възможни и слаби превалявания, а температурите ще се понижат с около 4-5 градуса. В четвъртък и в петък облачността ще бъде променлива, вероятността за валежи е малка, ще има и слънчеви часове. В събота предимно слънчево и малко по-топло спрямо изминалите дни. Такава е прогнозата, тази сутрин продължава.